Проектът на стойност над 56 000 долара ще бъде реализиран до края на месец май тази година. Целта е съществуващата сензорна зала в дневния център за деца с увреждания в Старозагорския квартал Трижочура Юг да се превърне в мултисензорен център, който да се използва не само за 72-те деца в центъра, а и за тези, които ще бъдат изведени от домовете в село Петрово и Слада Кладенец и ще бъдат настанени в 7-те еднофамилни къщи за деца с интелектуални затруднения. От името на община Стара Загора, която осигурява повече от 23 000 лева за проекта, заместник-кметът Иванка Сотирова благодари на Ротари клуб, че се ангажира с идея, която не е само цел, а ще бъде в помощ на нуждаещи се на възраст от 0 до 29 години. Това предполага инвестиране на много усилия, за да бъде подготвен проекта, съгласуване с много аналогични международни организации, защото за да бъде остойностен проект, това разбира се, вие ще го кажете, но аз знае какво означава един проект да бъде подкрепен, за да получи съответното финансиране. Това е една предварителна, предхождаща работа, която трябва да бъде съпътствана с много доказателства за ефективността, необходимостта и ползата от всичко това. Това е международен проект, който стана възможен благодарение на нашите добри контакти, както с община Стара Загора, така и с наши последователи в извън страната, каза от своя страна президентът на Ротари клуб Николай Колев. Изключително много сме благодарни на нашите спонсори и на хората, с които успяхме това да го направим. Това са Ротари клуб Сен Питърс Лил от Белгия, които бяха тук на гости. Идеята подкрепят финансово и членовете на Ротари клуб от сръбския град Крушевец, както и ротарианците от Нова Загора. За да се реализира тази идея, Ротари фондацията изиска от нас изключително много достоверни материали, изиска от нас много факти, които ние трябваше да предоставим. И ние ще продължим да следиме колко деца са минали през тази сензорна зала, какъв ефект има и тези данни, които ние получаваме, ще продължим да ги отчитаме. Предстои обмяна на опит за технологичното оборудване на сензорния център с партньорите на Ротари клуб от Белгия. Очакват се допълнителни дарения за оборудване, за да може да се развие не само сензорната зала. Така ще може да се осигурят още по-добри възможности за упражнение и въздействие върху сензорните възприятия на децата с увреждания. Предвижда се мултисензорният център да се превърне в база за обучение на студенти от Тракийския университет.